Видяхте пресконференцията на ДПС. Според тях разкритията на прокуратурата и ДАНС е опит за държавен преврат и насилствено за вземане на властта. Това бяха дословно думите на лидера на партията Лютви Местан. Това е позволение да прочета основните начала на Българската конституция, глава 1, член 1, първите 3 алинеи, които според мен изцяло се нарушават от тези, които са организирали фалшивите бюлетини. Първа алинея: България е република с парламентарно управление. Алинея 2: цялата власт проистича от народа. Тя се осъществява от него непосредствено и чрез органите, предвидени в тази конституция. Абсолютно нарушение, след като народа няма право да избира властта. И трета алинея, която е според мен най-сериозно накърнена: никоя част от народа, политическа партия, отбелязвам, или друга организация, държавна институция или отделна личност не може да си присвоява осъществяването на народния суверенитет. Тук говорим за фалшификация на волята на суверена. И две бля-бля, буквално, общи приказки от Калин Георгиев и Марин Райков. Калин Георгиев твърди: вчера изпълняваше длъжността градски прокурор на София Роман Василев потърси съдействие от ПЕН като главен секретар на МВР с оглед участие в действията на прокуратурата. Незабавно беше оказано съдействие, бяха изпратени сили на областната дирекция на МВР, специализираните полицейски сили към главна дирекция Национална полиция, районното управление полиция в Костинброд, а също така участваха и служители от базовата научно-техническа лаборатория, с което мисля, че участието на МВР в операцията на прокуратурата е видимо и значимо. Тук обаче въпроса: кога са се обадили на МВР? И според мен са го направили в заключителната част на акцията, когато са били вече проникнали вътре, защото свидетел твърди, че коли без сигнализация, т.е. не са на МВР колите, а на някоя секретна служба, ДАНС, примерно и прокуратурата, са влезли вътре на раз, буквално с въоръжени хора. А въоръжени хора има, както знаете, извън МВР. Включително и към момента, пише Георгиев, нашите сили от Националната полиция и по-специално специализираните полицейски сили продължават да упражняват законните си правомощия и да осъществяват охраната на изборните помещения, изборните материали, така както е написано по закон. Ама ние говорим за изборни материали, които не са стигнали до изборните помещения. Те са се съхранявали в печатниците. И бездействието на Марин Райков, описано в една декларация, в която той казва, че Министерски съвет си е свършил работата до 8 май, когато си е прибрал бюлетините, да е жив и здрав, човека е прав, но тези бюлетини са напечатани и намерени след 8 май в печатниците. Никаква логика няма те да стоят там. На живо от Костинброд сега можем да включим Гергана Венкова. Разбирам, че там динамично се развиват събитията. Гери, към теб сега включваме те на живо в ефир си. Успокоиха ли се страстите там? Не, разбира се, това са плакати. Не искаме Бареков, Костинброд и България. Вижте какъв... Гери, покажи само този плакат. Не искат Бареков в България. Ето, покажи го. Това е партия ГЕРБ, да видят хората. Точно така, Ники, ще го покажа. Само позволи ми първо да отговоря на въпроса на Юлия дали са се успокоили страстите тук в Костинброд. Отговора, Юлия, е не са се успокоили и дори мога да кажа, че страстите ескалират, особено спрямо нашия екип. Както можеш да видиш, радвам се, че и Ники е в студиото. Ето, тук има плакати. Само да ви виждат лицата, ако може. Може ли? Защо не може? Вие държите плакати. Ето, държим. Аз съм утра на Бойка на Цветанов. Само да прочетеме. Какво? Ето, те го четат, нали, директно. Не го четем, що го четем? Ние искаме Бареков в Костинброд и България, млади хора, държат този плакат. Още един плакат, възрастна жена. Бареков, не бягай от истината. Той беше тук и каза истината. Само да прочетем момент. Значи наш екип е на място. Аз не ви приличам на мутри. На Бареков колата ме бутна, мутрите неговите. Всъщност вие отваряхте неговата кола. Как да не... Гери. Млади господин, един момент. Гери, кажи им на тези хора, че прокуратурата потвърди за 350 хиляди фалшиви бюлетини. Тези хора отвориха на няколко пъти вратите на колите ни, блъскаха момичетата около нас, включително и мене самия. Имаме и коментар от студиото. Как коментирате това, че прокуратурата потвърди, че тук е имало проверка и че са намерени бюлетини? 350 хиляди, Гери! Искам Бареков да каже в ефир. Аз лично мутра ли много лошо те чувам, Ники. Гери! 350 хиляди са намерените бюлетини, а не 350, както твърди техния съгражданин. Това им кажи. Позволи ми да им обясня. Позволи им да обясня. Госпожо, никой и в никакъв случай не е искал да нарече ваш
Мутра и никой друг. Няма да ви пивам, прощавайте. Бареков защо избяга? Казали Той сте, че тук сме го нападнали, мутри, щели сме да го бием и така нататък. Аз съм гражданин. Ние показахме Гледам, кадри, моля ви в се, които вие слушайте ме. отваряхте И колата. слушай, ние, аз. Аз Кой? кажа, че Бареков ми е бил забите. Имам ли право да го съдя? Моля ви, Нека коментираме това, че само две думи. Не, аз ще кажа две думи и си тръгвам, а не вие. Достатъчно ви чухме. Дойдехме тук граждани, защото се възмутихме от това, че ни нарушихте правото, законното право да имаме ден на размисъл, спокоен, без политически агитации. Вие Чао. се членувате ли в някоя партия, госпожо? Не. Гери, В ГЕРБ не сте. Ма не ме преследвай, Гери. няма да ти давам интервю. Гери, моля те, дръпни се оттам. Това ти не направи най-важното да им кажеш, че 350 хиляди са бюлетините, които прокуратурата е намерила, а не 350. Кажи им го. Аз ще си тръгна от България, няма проблем. Кажи им това. Вие как коментирате? Може ли само? Как коментирате? Ето този млад господин. Господине, моля ви коментирайте това, че от прокуратурата обявиха, че са намерени 350 хиляди. Който преди да малко- коментирам, той казва, че Бойко и Цветанов са братили мутри, вие го преработвате Разбрахте и това. вие, аз не е ето го вярно. кмета на града. Това не е вярно, ние сме граждани Хората тук. искат Бареков да бъде задържан, за да няма взривяване Какви на са обществения основанията? мир. То трябва да има Защото основания. той се държи като пироман. Той взривява обществения мир в страната. Вие той е заставате пироман. с поста си на кмет и го се твърдите държи- Не, това. Той, значи вижте, има охрана, има хора от 3 дена. на колата на Бареков. Има хора от 3 дена тук. От Вие от като кмет самото на града, като печатане. кмет на Костинброд, как коментирате това, че са намерени от прокуратурата го потвърди, че са намерени Кажете ми, защо 350 случайните хиляди минувачи, защо отпечатани случайните бюлетини в минувачи бяха тази. депутати от Начина БСП? ли е това? Кажете, Депутати бягате от въпроса. Така, ми. Гери. Молбата ми е да се дръпнеш оттам, няма никакъв смисъл. С тези хора диалог няма да се намери. Изтеглям екипите на TV7 от Костинброд. Не смятам да се превръщаме в жертва повече. Искат хората от ГЕРБ да напусна България. Нарекаха ме така. Аз нареках мутра само един човек в ГЕРБ и всички знаете кого съм нарекал мутра. Не тези хора там. Тези хора, дори жените бяха изпаднали в агресия, отваряха вратите на колата, те не са мутри очевидно. Заповядвам и ако ме чува Жени Павлова, директор на новините на TV7 и News 7, да изтегли екипите на TV7 от града. Няма смисъл да се създава напрежение. Това са хора привърженици на една политическа партия, имат право на това. Друг е въпросът докъде се простират границите на толерантността. Те казват, Бареков не трябва да бъде в България и да бъде задържан. Разбира се, ако съм извършил престъпление, и прокуратура, и МВР могат веднага да ме задържат, да ми сложат белезниците. Аз съм готов да платя тази цена. Аз не съм спал цяла нощ, не съм спал последните няколко нощи, защото срещу мене се случиха безпрецедентни атаки от една политическа партия, която има цялата власт в държавата. Не мога да ходя спокойно по улиците. Очевидно аз нямам място в България. Собствената ми майка, която ме чу преди малко, ми каза, искам да ми обещаеш, че в понеделник вече няма да си тук. Тя не иска аз повече да живея в тази страна, да бъда гражданин на България. Моята майка, която ме е родила тук преди 40 години. Доживях и това. Заповядвам, доколкото още мога въобще да издавам някакви заповеди, защото явно ще бъда и задържан всеки момент, екипа на TV7 и News 7 да се изтегли от Костинброд. Да, Те казали си си им вече свършиха да се работата, изтеглят, продуцентите 350 казаха хиляди току-що. фалшиви бюлетини бяха иззети. Точка по въпрос. Че човек е член на партия, че е общински съветник от ГЕРБ, точка по въпрос. Че човека е получил цялата поръчка от Росен Желязков и Министерски съвет, точка по въпрос. 3 избори поред. На 3 избори поред. Че този човек излъга в ефир вас двамата и цяла България, точка по въпрос. Колко бюлетини ви каза той? Около 350, които били Забравя да каже хиляди. производствен брак, да. Тези хора лъжат. Бареков вън от България, окей, ако това е цената да има социален мир, в понеделник напускам страната и точка по въпроса. Борисов и Цветанов да Междувременно заповядат още и да една управляват. политическа позиция. ДСБ настояват главния прокурор да поиска от Конституционния съд да отложи изборите, които трябва да се проведат утре.